Здравейте! Тръгваме за язовир Бушляк. Риболов ще бъде на 16 сектор. Като се очертава горе-долу труден риболов. 4 дена ще бъде риболова, 3 нощувки, днес е вторник до петък на обяд. И следващото включване от язовир. За този риболов ще използваме бързо разтворими копчета Spice Fish на T-Bites. Като за начало започнем с 1 кг. Ще използваме половин пакет пелети на Banana Fix. Ще използваме пелети Popens, рибни пелети, около 1 кг пак. И ще използваме варена царевица, около 1 кг. Царевицата е от язовира Бушляк. Ще ги залием с Attractor Red Storm. Така, риболова ни започна на язовир Бушляк. Часът е 7. Всичко е разпънато. Намираме се на 16 сектор. Като имаме две въдици на дълго петно на 120 метра. Едната е на 2,18 Red Storm топчета. Другата е на Banana Fix Laughter. Аз ловя в залива тук в ляво, като използвам само ПВА-та, не храня с бомба. За стръв използвам Снежен човек, Red Storm 14 мм и Pop-Up Multicolor, вкус дъвка. А на другата използвам Dragon Smoke, което ми даде добър резултат при предишния риболов. Така всичко вече е разпънато. Всичко е готово. Жегата просто натисна след обеда и нямаше как да разпънем. И чакаме първата риба. Like a sunrise glow, touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment we
just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Ето, че първата риба е факт. Буквално въдицата влезе във водата преди 5 минути. Не е голяма рибата. Не така сега остъпса. Рибата излезе на Laughter Banana Fix. Буквално докато я заметнах и удара беше на лице. Хубава рибка, даде малко борба, като за килограмите си. Сега това е най-голямата риба. Имаме две откачени и също две извадени малки амурчета. Ето, че тази 16-ка излезе на Dragon Smoke на двете въдици, които са тук в заливчето. Направи хубав рън. Много хубава риба. Нека да я пускаме. Здравейте! Часът е 8:10. Днес риболовна потръгна добре. Изкарахме една хубава 16, която видяхте току-що. Излезе отново на левите въдици. На снежен човек 14-ка Естор с Multicolor Pop-Up. Като след като я пуснахме в водата, презаметнахме отново въдицата с едно малко ПВА. И нямаше и 10 на минутки и последва втори рън. Рибата клонна на Dragon Smoke. След това последва доста дълга битка с нея. Мислихме, че е доста голяма. И след около час рибата излезе. Притеглихме, беше 8700. След като пуснем рибата, няма и 5 минути след прехвърлянето на въдицата, последва втори бесен рън. Отново на въдиците в заливът, като излезе една много прилична риба, около 11 кг, на снежен човек.
Ето, че дългото петно проработи. Не след дълго. И първата риба е факт от дългата дистанция. Хубава рибка, около 10 кг, 11. Излезе на снежен човек и да я пускаме. Часът е 5:15. Събудихме се от удар на дясната въдица на дългата дистанция. Рибата не беше се закачила и докато правихме намотките на въдицата, удари и другата. И сега ще видим дали рибката е добра. Ето, че и дългото петно проработи. След като преместихме въдицата на правилната дълбочина, около 5 часа сутринта последва двоен рън, двойно отпускане. Едната се откачи и излезе тази хубава риба, много близо до 10 кг, 9200. Да я пускам. Рибката излезе на дългото петно на Banana Fix Laughter, като е 12 кг. Много хубава рибка. Пак я помислихме за по-голяма, за 20-ката, но не е. Да я пуска. Ето, че сме на средата на втория ден. Рибата не е толкова активна. Надеждите ни за следващата риба се увеличиха. След като се надявахме този летен дъжд да вкара малко кислород във водата и рибите да се активизират. След лекия дъжд има малка активност. Петното от среща започна да работи доста добре.
Поредната риба изляза от заливчето. Хубава 13 кг. Люспест, дълъг, страхотен екземпляр. Даде хубава борба. Удари на Dragon Smoke Pop-Up. Да го пускаме, защото е много борбен. Поредната риба от заливчето. Решихме да пробваме без ПВА, но просто ударите не идваха. И в момента, в който сложихме ПВА, с малко по-попче или лафтърче, и ударът е на лице. Отново го казвам, рибите са много борбени. Повечето риби тук са диви. Язовира е див и правят страхотна борба. Докато не влязат в кепа, не можеш да разбереш дали е 20 кг или 3. Поредната хубава риба, малко над 9 кг, излезе на Dragon Smoke с ПВА турбичка в заливчето.